Какъв? Добре. Влез. Не мога да повярвам на очите си. Това не е жена. Тя е богиня. И тя се приближава точно към мен. О, Боже, тя Ние е сме страхотни. абсолютно... Просто я погледни. Каква красота. Каква ръка имаш тук? Ето моя паспорт и там Взето е... отстрани. Благодаря. Днес със сигурност не получавам мъжко внимание. Забавлявайте се, момчета. Трябва да се качвам на самолет. Да тръгваме. Може би ще можем да я догоним. На къде сте тръгнали, момчета? Елате пък всички основни. Покажете ми вашите... Билети? А ето го и моят самолет. Каква страхотна фигура. Не като моята. Ох, толкова съм уморен от това да ходя наоколо с тези неща. Ето те, Боже мой. Какъв провал! Хайде да предприемем пътуване. Красиви момчета. Здравейте! Вашия билет, моля. Всичко е наред, но за съжаление не можете да доведете кучето, също както и останалите животни. Хубав елен и чудесна кожа, в която ще го скрия. Довиждане, Боби. Не се притеснявай. Той остава с мен. Вашият паспорт, госпожо. Добре, сега да направим малка проверка на предисторията. Какво? Животните са строго забранени на борда, но не се притеснявайте. Вашия домашен любимец ще ви изчака и ще остане тук, докато се върнете. Здравейте, господине, може ли да проверя шапката ви? В такъв случай ще ви покажа един трик. Хокус-покус и паролата беше там. Това не може да бъде. По-добре е да донесете шапката за инспекция. Това е странно. Извинете, минете. О, няма нищо в чантата. Добре. Поздравления. Бързате ли, господине? Зайо държи фронта там. Извинете, уважаема дама, но знам как да ви помогна. Един малък трик и вашето пухкаво приятелче ще бъде тук с вас. Сега, мисля, че го направих. Ето го. О! Хората участват. Всичко е наред. Няма признаци за животни. Добър ден. Чушките държат видрата. Ще трябва да погледнем кошницата обаче. О, не, котето ми е вътре. Знам. Господине, някой казвал ли вие, че имате голяма брадичка? Можете ли да го върнете на собственика му? Ами, защо не? Само момент обаче. Трябва първо да си оправя косата. Сега съм готова. Сега най-важното е да изляза от самолета възможно най-бързо. Извинете, трябва да тръгвам. Изглежда добре. Нека опитам 2 хапки. Подушвам животно в това. О, здравейте! Моля, влезте! Влезте! Там ми е мястото. Сега мога да го пусна, коте. Коте, мога ли да те погаля? Разбира се. Такова добро коте. Какво има? Аз съм алергичен. Здравей! Много добра сделка. Добре. Нека да видим документите. Нека ги сканираме добре. Вкарвате ли животни? Не мисля. Тогава моля само момент. Разбирате ли ме? Хамстър. Никакви изключения. Животните са строго забранени на борда. Това е жалко. Няма строги правила тук, но също не мога да донеса жаба. Трябва скоро да измисля нещо. Имам книга, която изцяло е за измама, което означава, че мога да я модифицирам малко. Никога не съм харесвал тази част на историята. Сега нека сложим жаба вътре. Добра работа! Можем да отидем до контролния пункт. Да, ето моите билети. Мога ли да тръгна? Веднага след като подминеш тази кутия. Изглежда ясно. Добре, ето, продължавай. Заповядайте на борда. Къде е мястото ми? О, сложете багажа си на горния рафт, за да не пречи. Готови сме за излитане. О, добре, те не ни хванаха. О, Боже мой!
Здрасти! Ето моите билети! Как си, Таша? Добре ли си? Съжалявам, но Таша няма да тръгне никъде. Поне не в самолет. Животни не са позволени на борда. Чули? Домашни любимци не са позволени на борда. О! Имам нужда от помощ. Да, това е по-добре. Здравейте! Вашите билети, моля. Аху, мисля, че гущерът е на разходка. Сър, всичко наред ли е? Какво е това? Всичко е наред. Просто е близо. Какво му е на него? Просто се опитвам да За си какво? спомня смешната шега. Нали, Алекс? Не го вярвам. Нека видя какво имаш там. Знаех си. Опитваш се да качиш животно на борда. Да се махаме от тук! Побързай! Къде отиде той? Не знаем. Ах, изпуснах го. Ето билета ми. Няма проблем. Добре. Или не. Всъщност не е наред. Златна рибка. Не. Животните не са разрешени на борда. Моля, дайте ми рибата. Аз ще се погрижа за нея. Не мога да повярвам, че трябва да се разделя с питона си. Той е толкова чувствителен. Но имам идея. Да, изхвърлете документите ми. Пуснете ме на борда и напуснете. Какво е това? Никакви животни на борда. Не и в мое присъствие. Опа! Как смееш? Моля, влезте. Съжалявам. Добре. И ето мястото. Змия! О, не! Змия! Просто О, Боже безобидна мой. питонка. Толкова красиви торти! Готов съм да избера украсата за моята. Вау! Вкусните червеи са страхотни! Сега нека просто погледнем колко много са. Сега е твоя ред да завъртиш колелото. Страхувам се, че ще получа нещо по-малко вкусно. Знаех си, войните с колелото са отвратителни. Толкова са грозни. Не мога да сложа това на моята торта. Няма начин. Няма какво да се направи. Дали искаш или не искаш. Ще затворя очи, за да не го виждам. Мамо, те се движат. Толкова е ужасно. Защо толкова малко? Трябва да сложиш всичко вътре. Не мислех, че си толкова жестока, Джейд. Мислех, че си ми приятелка. Да, не е красива гледка, но не е моя вина. Това са бръчките. Не искам да го слагам в устата си. Червеите ще се движат. Няма да оцелея при това. Отвратително. Трябва да го изядем веднага с горещи украси. Все още е отвратително. Толкова е навкусна, червей. Мисля, че нещо пълзи по лицето ми. О, не! Пак червей. Толкова ми писна от тях. Те пълзят в косата ми. Кога ще свърши това? Трябва да бъдеш по-внимателен. Червей току-що полетяха право по носа ми. Да, добре, че добави всичко. И сега всичко, което ми остана, са моите желирани червей. Не можех да измисля по-добра сепарация. Сигурен съм, че те не само ще се документират, но и ще го направят много по-вкусно. Виж колко са красиви! Наистина изглеждат невероятно! Здравей! И колко е вкусно! Нямаш представа! Готов съм да изям цяла торта наведнъж. Хей! Дай ми една почерпка! Дай ми поне една хапка, може би. Моля те! Можеш ли? Каква е тази глупост? Дори не трябва да се държиш за това. Това е отговорът, който не очаквах. Добре, ще ти дам урок, приятелко. Можеш ли да застанеш на стола? Аз мога да се застъпя за моите убеждения. Нека видим как ще станеш по-силна. Защити се! Честен разговор! Посочи веднага! Много си добър! Ще го променя за... Загубих! Няма да опитам тортата. Ще ти напомня за това. Имам нов план. Но съм прекалено малък. Сега цялата торта е твоя със сигурност. Това е прекрасно. Тесно! Готов съм отново да прекарам известно време на първо място. О, ще го двее! Какъв силен вятър! О, не! Можем първо да го затворим. Най-накрая ти се падна нещо ужасно. Не е заплуване. Да видим какво ще направиш с него.
Сигурен съм, че този път късметът ще бъде на моя страна. Имаш мармаладен сладолед! Това не е честно. Какво е това? О, честно е! Сладко е, сладурче! О, имах добър мармаладен сладолед като крал! О, боже! Това е най-добрата комбинация от вкусове! Ще запомня този кейк завинаги! И аз искам да го опитам. Няма начин! Ти не го сподели с мен и аз няма да споделя. Луд почти ме нарани. Сега със сигурност няма да се занимаваш с моя кейк. И защо ми е тази вилица? О, а с ръце имам чувството, че е по-вкусно. И освен това можеш да сложиш много повече в устата си наведнъж. Не мога да си представя колко е вкусно. Това не е кейк, а сладък сън. Прав си, но има един недостатък. Твърде бързо остана само сладоледът с мармалад. Хвърляш го нагоре и го улавяш с устата си. О, не, пропуснах. Не знам как стана това. Просто припадаш. Трябва да опитам самият мармалад. Сега е твоята торта с люта чушка. Благодаря, че ми напомни за нея. Направо с украсите. Получава се доста добре. Виж как добре си пасват тези цветове. Сега да видим какъв е вкусът на твоята торта. Можеше и без това. Изглежда, че ще трябва да се захвана с работа. Ще трябва да я опитам. Вече усещам пикантното. Не обичам люто. Доста малко. Взима няколко парчета наведнъж. Не се опитвай да ме разглезиш. Завърши всичко. Това е. Надявам се сега да си щастлив. О, не. Изглежда, че наистина се престарах. Не трябваше да я карам да изяде целия пипер. Дръж се, Кейт, ще ти донеса малко вода. Благодаря. Сега е мой ред да завъртя колелото първа. Капитани, това е, за което говоря, но е страшно. Как трябва да го ям? Чакай малко, мисля, че има грешка. Колелото спря на пържените картофи. Добре, няма как да измамя. Сега завъртам колелото. Чувството ми казва, че ще получа нещо вкусно. Чувството ми беше право. Леле, толкова много видове. Може би можеше да ми дадеш поне един от тях. Да, какво можеше да ми дадеш? Мисля, че ако съчетаеш културите, ще бъде много жалко. Яж го! Това мирише вкусно. Едва се сдържам да не го изям. Оказва се наистина страхотно. Бих искал да получа такава торта. Не е нужно да използвате всички гумени бомбони за украса. Можете да изядете един просто за забавление. Да, прав си. Трябва да се скрия. Вау, това е наистина сладко. Мисля, че завършихме цялата композиция перфектно. Това е гениално! Ти си чудесен декоратор. Благодаря. Най-после дойде моментът за почивка. Можеш да опиташ това, което имам. Нямам съмнение, че е искрено вкусно. О, да! 100% си прав. Няма да спра, докато не изям всичко. Но си пълен хаос. Къде ти са добрите маниери? Мина 1 година, откакто ми завидя. О, напълно забравих, че можеш да правиш балончета от пяна. Малък магиосник, спри! Това балонче ме плаши. Наистина е голямо. Това е. Трябва да сложа край, но съжалявам. Не, Бела. Омаца ме с дъвки. Това е само истински сок. Това е твоя собствена грешка. Какво? Казах ти да спреш. О, не. Какъв странен кактус. Не мога да го ям. Измисли нещо. Това е твой проблем. Имам идея. Ще се опитам да я осъществя. О, не. Трябва ми нещо по-малко. Те са също твърде големи. Но маникюрните ножички са точно подходящи. Време е да направя прическа на моя кактус. Тези бодли очевидно не му подхождат. Това беше твоят план. Гениално! Благодаря! Надявам се сега да мога да ям моята кактусова торта без да се нараня. Но какво става толкова дълго? Вече заспивам. Хей, събуди се! Какво мислиш, че правиш? Върви направо. Побързай и украси тортата си и я изяш. Разбрах. Трябва да настържа кактуса си на ренде. Тогава ще бъде много по-удобно за декориране. Виж как равномерно е пластът.
Свърших страхотна работа. Добре за теб. Време е да разберем какъв е вкуса. Кактуса е малко горчив, но като цяло не е лош.